управителен съвет обсъди и структурата на управление на отбора, така е, и стигнахме до извода, че трябва да направим някакви промени в структурата и тези промени да бъдат съобразени с иновативни подходи на отбори и клубове от световна величина. Така че господин Бълков е привлечен да заеме позицията на главен менеджер на ФК Едер. Този стандарт е английски. Факт да се прилага, ние сме решили да го приложим в нашия футболен клуб. Само с една такава добра организация, с спортивност и с голямо желание, ние можем да се постигнем и футболните цели. Именно по тази причина аз така след дълги разговори стигна до убеждението, че е дошъл момента, в който да се върна в родния си клуб и да се опитам до лятото да направим и всичко, което е възможно, дори невъзможно, за да може да спасим отбора от изпадане от тази група. Ако се умеем да направим нещо повече, добре дошло. Ние всички, които сме близко до футболистите, работим заедно като един екип, абсолютно с нужната йерархия и правила, и търсим максимално всеки един матч да постигнем необходимите точки, за да можем на първо време да си осигурим участието в А-група за година. Ползвам възможността и камерите, които са днес тук за пресконференцията, да се обърна към търнската общественост и просто да помоля търнската общественост да бъде по-активна в футболната си дейност, да ни подкрепя повече, да пълни повече стадиона, защото ние без тях сме с един играч по-малко. И се надявам, че с тяхната подкрепа и с нашата работа всеки Божи ден, ние ще успеем да се задържим в А-група. Заповядайте, още на първия матч ще се радваме, ако стадиона е пълен. Благодаря. И ми пожелавам заедно с футболистите и с тренерския състав да изведе отбора в едни по-добри позиции в класирането в първа лига. Благодаря много и се надявам всички заедно да постигнем по-добрите резултати, защото сам човек никога не може да ги постигне.